четете повече в новините. Сега при мен са Елена Дариева, социолог и политолог, Цветанка Андреева. Здравейте, добре дошли, дами, радвам се да ви видя. Добре, много ми е приятно да бъда в вашата компания. На първо време, от това, което видяхме като изявление от Мария Габриел, как ви звучи тя? Мария Габриел звучи в това изказване конкретно доста по-балансирано от някои политически лица от партия ГЕРБ. Това е една от особеностите на предстоящата кампания, която тепърва ще гледаме. Защото ако до сега бяхме свикнали да виждаме ярки опоненти, които в предходни кампании дори разчитаха на това да консолидират собствения си електорат на принципа на антиговоренето спрямо опонента си, то сега в кампанията ще видим отново съперници, които през предходните 9 месеца бяха заедно в управлението, а и според част от декларациите, които дадоха, очакваме след изборите предсрочните на 9 юни отново да седнат на масата за преговорите. Тоест, били са преди заедно, предстои да бъдат отново заедно, така че в тази кампания се надявам така взаимната размяна на удари да не стане толкова интензивна и тежка, че да осуетят възможността за по-нататъчни преговори. Аз обаче нещо друго се чудя. То е в продължение на разговора ми преди разговора с вас, с колегите ми Силвия Великова и Кирил Борисов, с които си говорихме за акцията в агенция Митници, задържането на Петя Банкова, пък главният секретар Живко Коцев, който един път даде оставка, после оттегли, излезе и каза, че е упражнен върху него натиск, професионален и морален, цитирам. И си мисля, дали няма да се ужесточи тази риторика и сблъсъци между двете страни, визирам ППДБ, ГЕРБ, СДС, в някакъв смисъл и ДПС. И затова ми е чудно, когато правим прогнози след изборите. Всъщност резултата какъв ще е? Дали ще бъде отново възможно да преглътнеш и да седнеш на масата в такъв формат? Значи, според мен тази кампания с нищо няма да е по-различна от кампаниите последните 3, даже 4 години вече. Те се базират именно на скандала, на компроматната война. Този път просто само ще размениме субекта явно. До сега под ударите на компроматната война попадаха ГЕРБ, в голяма степен ДПС перманентно е там. Този път сякаш кампанията започва с променен субект. Продължаваме, промяната е под тези удари. И всичко това идва да покаже, че темите отново ще бъдат корупция, дълбоката държава, необходимите реформи, морала в политиката, който политиците непрекъснато предъвкат всяка една кампания, темата за лидерство. Дано този път обаче тези теми да получат съответната дълбочина, за разлика от досега, когато те бяха лансирани само на пропагандно ниво и когато се използваха само като удар срещу противника и начин да го да отвратиш дори неговия електорат. Дано този път политиците си научат уроците. Дано разберат, че те са призвани да се борят с тази дълбока държава и по никакъв начин нямат гаранцията, че някоя партия или някоя персона е непременно гарантирана да не бъде подложена на корупционен натиск, да не бъде изкушена. Напротив, колкото повече власт усвояваш в държавата, толкова повече дълбоката държава ще те атакува, толкова устоите ти трябва да са по-силни и любимата дума интегритет, този път трябва да им стане ясно на всички, че няма партия, която е защитена, няма министър или държавен чиновник, който е защитен от натиск на корупция и дълбока държава. Доколко могат да устоят, доколко имаме силни политически лидери, които могат да прочистват собствените си политически партии, които могат да разберат, че корупцията е проблем на властта, а не е проблем на опонента. Нека да видим в тази кампания дали ще има някаква промяна. Госпожа Дариева? За съжаление, съгласна съм с всичко, което каза госпожа Андреева. Надеждите ни са такива, но смятам, че разочарованието в случая е по-силно от надеждата. И разочарованието идва поне така по няколко линии. Смятам, че кампанията, която тепърва започва,
ще протече в една среда, в което това разочарование ще се засилва, за съжаление и омерзението ще се засилва. Ситуацията от последните няколко дни ми дава повод да го кажа. Казуса около главния секретар на МВР и министъра до такава степен се заплете, че дори хора, които са вътре в темата, вече трудно могат да обяснат какво точно се случва, камо ли на неизкушение от политическите интриги избирател. В един момент се стига до мантрата, която чухме от един ваш колега в едно студио, след като бяха извадени нова поредица така твърдения. Той казва, това се отнася за всички политически сили. Именно тази мантра, всички са маскари, аз се опасявам, защото в крайна сметка тази мантра води до отказ от участие в изборите. Този отказ от участие в изборите и респективно от по-ниската избирателна активност печелят само партиите с твърдите ядра, но печели и контролирания и купения вод. Като прибавим към това и очакваните неблагополучия, които могат да възникнат по линия на объркването и невалидните бюлетини, които можем да очакваме, нещата никак не изглеждат розови. В нашите електорални изследвания ние видяхме, че това нарастващо разочарование от политическите сили засяга всички. То е в равна степен характерно за електората на ГЕРБ СДС и за Продължаваме промяната Демократична България, които ще бъдат двата основни субекта в предстоящата кампания. Най-разочарованият електорат обаче е на една от опозиционните партии на БСП. Техните избиратели, по наши данни, последно бяха в най-висока степен разочаровани от политическото представяне на своите. И тук идва въпроса, как всяка една от тези партии ще успее да консолидира собствения си електорат? С какви аргументи ще ги изведе до урните? И аз мисля, че тук ще наблюдаваме така известни специфики. Още от сега можем да кажем, че ГЕРБ СДС ще заложат на прекомерните властови амбиции на Продължаваме промяната Демократична България, които според тях са довели до провал на преговорите. От своя страна пък Продължаваме промяната Демократична България ще им върнат хода с темата за честността на вота и за отказа от промяна на министъра на вътрешните работи, който те посочват като една от причините, за да не се състои ротацията. Така че мисля, че ще наблюдаваме различни акценти с, разбира се, и така малко по-екзотични ходове от типа на спорадични удари от страна на ГЕРБ, СДС и ДПС, за да кажем как са разходвани средствата от държавния бюджет. Вие виждате, ако погледнете дневния ред и темите, които коментирате, включително в това студио днес, веднага можем да видим кои ще бъдат акцентите на едните и кои на другите. Госпожа Андреева, на финала сме на нашия разговор и ми се иска да ви задам въпрос абсолютно в продължение на началото на отговора на госпожа Дариева преди малко за разочарованието, което може да е в различни направления. Анализирахме различните направления на това разочарование. Може ли обаче разочарованието да повлияе на избирателната активност? Тук госпожа Дариева като социолог ще каже, но през политологичния анализ, през вашата експертиза, един път е възможно да повлияе негативно, т.е. да видим още по-ниско избирателна активност. Доколко обаче е възможно и реалистично това разочарование да активира хората и да ги изпрати наистина и да отидат до урните да подадат своят глас? Много е трудно разочарованието да бъде положителен мотив, да станеш и да отидеш до урните. Защо някакъв наказателен вот? Има и такова явление, което коментираме наказателен периодично. Вот, ама няма според мен субект на тези избори, който да обере наказателния вот. Имаме там в малка степен, нали, но та предразполага и други електорални нагласи. Има такъв народ, не случайно коментирахме, че може би ще дигне вота, като явявайки се така събирач на протестния на наказателния вот. Но вижте, всичко опира кампанията, в крайна
крайна сметка се води от лидери. Способността на политическите лидери е тази, която мотивира електоратите. Те сами преценяват дали ще се обърнат само към тесните си електорати, които, между другото, съм напълно съгласна с колежката, че са вече мотивирани. Те са изострени вече на 99%, те ще отидат да гласуват. Въпросът обаче е, че ще спечели този, който разшири периферията, така че това е голямото предизвикателство. Mm-hmm. Да хванеш и периферния вод. И това е вече способността на политическите лидери, на лицата, които ще водат тази кампания. Смятам, че има потенциал. Аз лично смятам, че има потенциал да се разшири тази периферия. И така, желанието на политиците да съвместят двата избора, европейския, които, между другото, но това е предмет на друг разговор, за който нямаме време, е голям грях към българския електорат, българската демокрация, но дано, явявайки се на два типа избори, да мотивират и широката периферия. Да видим финални думи. Факта, че ще се проведат избори 2-1, защото вече натам се върви очевидно, е фактор, който работи в посока повишаване избирателната активност. Но все пак съдържателната и аргументираната кампания е тази, която може да консолидира електоратите. Надяваме се, че няма да бъдат изпуснати и европейските теми, въпреки че наистина евровота остава в сянката на вътрешните парламентарни избори. Благодаря ви много за този анализ. Тепърва ще се виждаме. Успешно